صلاة وسلام سرمدي. أطير اللهم روض المصطفى بصلاة وسلام سرمدي. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Скъпи брати и сестри, днес ще продължим нашата поредица от добрия нрав с темата за доброто отношение към родителите. Тази тема е една от най-важните, които бихме засегнали и искаме да акцентираме много върху нея. Тя не е първа поредността си, но може би е една от най-важните, защото всеки един човек, дошъл на този свят по волята на Аллах субханаху ва тааля, е дошъл по причина на неговите родители. Аллах субханаху ва тааля на няколко места в Корани Керим акцентира много силно върху отношението на децата спрямо техните родители. Едни от тези акценти се намират в 23 и 24 аят от сура Исра, в които Аллах субханаху ва тааля повелява така: وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. И повели твоя Господ, ей Мухаммед, да не служиш никому другиму, освен Нему, освен на Аллах субханаху ва тааля, и бъдетът ни да бъде единствено и само към Аллах субханаху ва тааля. И след този важен момент, към който Аллах субханаху ва тааля акцентира, че човекът трябва единствено и само да служи на Аллах субханаху ва тааля, веднага след него акцента от нашия Създател пада върху доброто отношение към родителите, като казва: и към родителите се отнася и по най-добрия начин. След което Аллах субханаху ва тааля, продължавайки и показвайки ни колко е важно отношението на всеки един човек към неговите родители и че те идват непременно или те идват директно след ибадета към Аллах субханаху ва тааля по важност и степен, казва Аллах субханаху ва тааля така: имма яблуганна индака алкибра ахадухума ау килахума. Ако някой от твоите родители, един или двамата, казва Аллах тааля, ако устарее при теб и е в своята пределна граница или своята пределна възраст на своя живот, то какво ни повелява Аллах тааля? Фала такуллахума уф. То не им казвайте дори уф. Не ги нагрубявайте дори с най-малката грубост, която един човек може да прояви. Или това е звукът или знакът на отрицанието, когато нещо не ни хареса, да кажем уф, стига бе. Това Аллах субханаху ва тааля, дори тази емоция отрицателна, която човек понякога изпитва от дадена ситуация, в която изпада, дори тази отрицателна емоция Аллах субханаху ва тааля я прави в този аят да бъде харам ние да я проявяваме спрямо нашите родители. А какво остава оттам насетне? Да ги нагрубим с думи, с неприлични слова, или пък Аллах да пази човек да стигне до там, че да посегне на своите родители. Но Аллах субханаху ва тааля не спира от тук и казва: фала такуллахума уффин вала танхархума. И не ги нагрубявайте с всички останали начини и методи, с които може да бъде нагрубен един човек. И не само това, Аллах субханаху ва тааля ясно ни подчертава какво трябва да бъде нашето отношение. И казва Аллах субханаху ва тааля: вала танхархума ва куллахума каулан карима. И им казвай, и им говори на тях, и им произнасяй само приветливи, хубави, сладки слова. Скъпи братя и сестри, от този аят ясно приличава, че всяко едно наше поведение, думичка, отношение спрямо нашите родители трябва да бъде на върха на пирамидата на добрия нрав. Във всяка една ситуация, дори когато сме изнервени, дори когато нещо не ни харесва, ние винаги да се намерим сили и да се отнасяме по най-добрия начин
и с най-голямото нужно уважение към нашите родители. Защо? Защото Аллах Субханаху ва Тааля в 24-та аят в същата сура казва така: «Уахфид ляхума джанаха дзулли мин ар-рахма». И от милост спусни крилото върху тях, крилото на смиреност върху твоите родители. «Вакур раббир хамхума кема раббаяни сагира». И не само това, вижте, Аллах Субханаху ва Тааля ни повелява да им говорим благо, да се отнасяме благо към тях, да положим всички усилия от нашето милосърдие и от милост към Аллах Субханаху ва Тааля, да им положим всички усилия нашите родители да изживеят старините си по най-благия, по най-добрия начин. И не само това, и казва Аллах Субханаху ва Тааля, и правете дуа за тях. «Вакур раббир хамхума» и казвайте и правете дуа за вашите родители: «О Господарю мой, смили се на тях, така както те бяха милостиви и милосърни към мен, когато аз бях малък». Скъпи брати и сестри, искам да цитирам няколко хадиса на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям в тази връзка, с които и ще приключим. Първият от тях го предава Абдуллах ибн Масуд радиаллаху анхума, който казва: «Попитах пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, кое дело е най-превъзходното, най-доброто пред Аллах Субханаху ва Тааля. Тогава Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям каза: най-обичаното, най-превъзходното дело при Аллах Субханаху ва Тааля е намазът, който се кланя на време». След което Абдуллах ибн Масуд казва: «Я Расул Аллах, след това кое дело Аллах Тааля най-много обича?» Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям каза: «Доброто отношение към родителите». След което попитах: «Я Расул Аллах, след това кое?» И той отвърна: «Човек да изразходва силите си по пътя на Аллах Субханаху ва Тааля». Хадис го предава Бухари и Муслим. В друг хадис, който се предава от Муслим, се казва така: Абу Хурайра радиаллаху анху предава, че Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям казва: «Нито едно дете не би могло да изплати дълга си към своите родители по никакъв начин, освен ако някой от неговите родители е роб и той го откупи и го освободи по пътя на Аллах Субханаху ва Тааля». Хадисите и аятите са достатъчно ясни и красноречиви, и аз ще завърша с последния хадис от Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям, който го предава имам Муслим в неговия сборник, когато един човек отишъл при Расул Акрем саллаллаху алейхи ва саллям и му казва: «Я Расул Аллах, искам да направя хиджра в името на Аллах и да тръгна по пътя на Аллах и да оставя всичко зад себе си. Заради Аллах, за да спечеля наградата при Аллах Субханаху ва Тааля». Тогава Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям му казал: «А твоите родители живи ли са?» Той казал: «Да, я Расул Аллах». След което Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям му казал: «Наистина ли искаш да спечелиш възможно най-много награда при Аллах Субханаху ва Тааля?» Той казал: «Да, я Расул Аллах». Тогава Расул Акрем саллаллаху алейхи ва саллям му казал: «Върни се при твоите родители, грижи се по най-добрия начин за тях и се отнасяй по най-достойния начин с твоите родители». Скъпи брати и сестри, виждаме, че от добрия нрав на мюсюлманина една от основните точки и акценти, които трябва да попадне, е нашето добро отношение и уважение към нашите родители. Ако ние там имаме пропуски, оттам насетне, каквото и да вършим, каквото и да правим, то нашата вяра не ще достигне своя апогей и своята пълнота. Моля Аллах Субханаху ва Тааля да ни дава правилно разбиране за неговата религия, да ни насочва по правия път и да ни научи, ако не знаем как, да се държим и отнасяме по най-добрия начин с нашите родители, за да придобием най-добрия нрав. Ва салиллаху ва саллим аля расулина Мухаммад. صلاة وسلام.